Здравейте, драги YouTube зрители! Добре дошли в българският подкаст за кино Cinecult. Днешният епизод се реализира с подкрепата на Национален фонд култура. Аз съм Радослава Ненкова, филмов преводач и създател на Cinecult. Cinecult е безплатно електронно списание за кино, което се издава в две версии – английска и българска, и е подарък за киноманите в България. Днес ни е на гости Красимир Кастелов, журналист, кинокритик, преподавател и създател на сайта Другото кино. Добре дошли! Благодаря за поканата. Господин Кастелов, какво да очакват читателите от първия брой на Cinecult? Вие сте наш автор. Много първо благодаря за това, че ме поканахте да бъда ваш автор и да участвам в това много интересно начинание, което ме впечатли с факта, че се опитвате да подходите различно към разговорите за кино. Не въз основа на сензационност, клюки и друго рубуване на твърде масовите и все така бих казал, интересите стават все по-ограничени и върху все по-малко филми, които се натрафват от рекламата. Искате да усетите процеса на това какво влияе на съвременните филми, откъде идват те, кое е киното, което е било значимо, кое е киното, което е значимо не за масовата аудитория и незначимо за част от аудиторията, кои са тези аудитории, защо няма пресечни точки между тях. Тези различни подходи ми харесаха и още повече и формата. Значи, според мен, вашето желание да бъдете различни и да опитате да отговорите на дискусионни въпроси и да породите дискусия и у хората, които гледат и слушат съответно тия кастове, подкастове, те изискват особена форма. Примерно, не може да направите сайт, можете да направите сайт, но той да върви информативно и да се загуби нишката в потока от новини. И сте избрали чудесната форма и аз препоръчвам и на посетителите на Cinecult тази форма. Тя е периодични броеве. За сега са предвидени 2 броя за тази година. В първи брой ви се опитвате да обхванете един период от 20 години насам, след 2000 година, но една предходна година, 1990-та, очаквам отговори в тая връзка, как тя е повлияла на това развитие на киното, за да е то днес такова, каквото е. И това е форма, периодичното издаване има това предимство, че се набират купчина от изследвания, материали, които са по сходна тема. Просто тази тема се изчиства и се анализира в едно 20 статии, да кажем, 15-20 статии, което дава различни погледи и дава дълбочина, което не може да стане в отделни статии по някакъв проблем. Един човек написал, заминава и така. Така че поздравление и за тази форма, която е избрана. Периодични издания с много статии по темата. И темата всъщност, вие може да я анонсирате точно как е сегашната, но в моята част, моето участие, тя е защо киното стана точно такова, каквото е сега и какво е значението на 1990 година. И 99-та година. 1999 година. Това е темата на нашата уводна статия, чието автор сте вие. Преди това искам да напомня на всички зрители на днешния подкаст, че линковете за двете версии, българската и английската, на безплатното електронно списание Cinecult ще бъдат в описанието на това видео. В уводната статия на първия брой на списанието вие повдигате въпроса какво се случва с киното след 2000-та година. Какъв е вашият отговор? В процеса на тия статии отговора се оформя, но най-общо мога да кажа няколко положения и те не са много благоприятни за киното. Очакванията след 1999 година бяха много големи. Защо? Ще разберете след малко, когато ви разкажа повече за тази фамозна година в историята на киното. Обаче те не се осъществиха в по-голямата си степен и след 2000 година
на практика се стигна до по-скоро след 2007, когато холивудската компания Disney закупи студио Marvel. Студио Marvel е познато на много хора и всъщност с филмите на Marvel компанията е свързано така и запознанството с киното на огромна част от младите хора. От тинейджери и така нататък. Благодарение, те израстват под влиянието на тия филми след 2000 година, особено след 2007. И за тях този период след 2000 година до днес, за това поколение, тинейджери и подрастващи, това са хубави години за киното. Безспорно, за тях това е едно навлизане на супермодерна техника, нови технологии при снимането на филми, страхотни ефекти, визуални, специални и така нататък и просто смайващи зрелища. Просто киното на зрелищата, на спектакъла, на фентазита, защото това не са научно-фантастични филми за мен, а са смес от фентази и приключения, които се допадат на тинейджерската и по-скоро още по-малката публика, по-младежката публика, но от 12 да кажем нататък. И за тях всичко това е прекрасно. Обаче имаме и други публики. Имахме. Някои вече ги изгубихме. Значи се загубиха и те се устоят вече вкъщи по диваните тия хора и си намират филми чрез стримингите и стриминговите платформи или чрез свои записи. Значи, едната част от тези други зрители е тази, която се е формирала като зрители през 70-те години. 80-те. Аз съм се формирал през 70-те години. Това е златният период. Аз в периода на Марвел. Златният период, 70-те години, е периодът на новия Холивуд. България стигаше малко от това, от което беше направено по времето на новия Холивуд. Той започва от 67 и продължава до края на 70-те. Тогава работят знаменити режисьори. От тях вече остана само Скорсезе и Копола. По-нататък ще кажа нещо за Копола. И още други, нека да не се пускаме по това. Те хора, формирани с нагласата, с това кино, което беше авторско кино и, както казва Скорсезе, ние гледахме на киното, то за нас беше откровение, духовно, емоционално, просто истинско откровение. Тия хора влагат душа и сърце в филмите си, то се чувстваше на екрана от тези малко филми, които стигаха до България, но последствие наваксахме, когато настъпи ерата на видеокасетите 80-те години. Добре, следващото поколение, след това, на което се формира през 70-те и 80-те, да кажем частично, е поколението, което се формира през 90-те години. То пък беше повлияно от редица също много добри филми в края на века, последното десетилетие и особено от филмите, които по някакво стечение на обстоятелствата, някакво абсолютно чудо, излязоха през 99-та година. Изгледаха изключителни филми, ще говорим и за тях. Начало с Матрицата и може да изброим и другите режисьори, но сега да не се отклонявам. И между тези поколения, всъщност, двете до някъде са недоволни от сегашното развитие, тези 20 години. И имаме едно разграничение между публиката. Все по-голяма инфантилизация на посетителите на киносалоните. То е обяснимо, след като тези зрелища, които им се предлагат, изискват наистина по-детска, по-младежка, по-детска наивност и желание да се гледат зрелища. А другите искат да видят нещо по-задълбочено и фактически може да кажем, че се създаде една пропаст между масовото кино и арт-киното, което продължи да съществува в различни форми. То стана някакси едно бутиково кино, фестивално го наричат с ирония, а пък масовото стана все по-инфантилно и се залагащо на много перфектни специални визуални ефекти, но твърде наивни и твърде шаблонизирано като сюжети. Така нареченото супергеройско кино, основно по комикси, защото има и супергеройско кино, което не е по комикси, но основно по комикси. В защита на моето поколение, от друга страна, стриминг платформите, те представляват тази свобода. Тоест могат да се гледат по-стари филми, могат да се гледат много култови филми от различни десетилетия. Така че
изкушения зрител намира начин. Да. При всички положения. Това е една от причините ние да създаваме Cinecult днес, защото това е медия за изкушения киноман, който иска да разсъждава върху филмите. Един въпрос също така за 99-та. Освен очевидните заглавия като Матрицата, Боен клуб, Американски прелести и много други, как си обяснявате възраждането на социалното кино в края на 90-те? Да, нещо първо да уточня 1999 година, защо я взехме за отправна точка в нашите разговори в първия брой на Cinecult. Трябваше да има някаква отправна точка. Не можем просто да кажем, ще си говорим сега за съвременното кино. И 99-та година, както казах, по едно стечение на обстоятелствата роди много качествени филми. Те са повече от 30-40 заглавия. Благодарение на един американски журналист и изследовател на киното Брайан Рафтари, който написал една чудесна книга 1999 най-добрата година в историята на киното. Много гръмко заглавие. Може би някой ще каже да привлече читателите, но той анализира там 30 заглавия. Който попадне на тая книга, аз съм дал нейните точни биографски данни в статията си, ще бъде очарован, че тези филми наистина са гледали на куп. И че всеки ги е гледал, който се е формирал през тия години. И това ме накара да обърна внимание на факта от 1999 година и как тя повлиява, особено чрез няколко заглавия, Матрицата и така нататък. Най-интересно, това е в Америка. Това важи за Америка. Той изследва американските заглавия, излезе през тая фамозна година. Но същата 1999 година в Европа, в Кан, се провежда поредният кинофестивал, на който председател на журито е Кроненбърг, известният канадски режисьор на боди хорър и страхотни филми прави той. И всички очакват, че този фестивал ще спечели някои от големите майстори, защото всички били събрани, поканени и събрани необичайно майсторите на постмодерното кино. Няма да изборявам, много имена са, в статията съм ги изборил. Ще въздържам сега от абсолютно точни назовавания, защото може да пропусна някои. Но в линка долу. Тези имена, тези хора очакват, и журналистите очакват, всички очакват, че някой от тях ще се... Педро Алмодовар е сред тях. Ще бъде коронесен, нали? Ще получи златна палма и ще се каже, ето това е киното на 20 век, 20 век се отива, но това остава, значи, киното на постмодернизма, то беше навлезе през 60-те, 70-те, частично 80-те, 90-те вече се разцъфна. Точно обратното. Благодарение на Кроненбърг, който повлиява на журито и се карали доста, докато стигнат до решението да наградят, абсолютно неизвестен филм на почти неизвестни. Те вече преди това имат само един филм. Братята Дарден. Братята Дарден, белгийци, направили са филма им се казва Розета. И е чисто социален филм. Разказва за едно момиче, което не е пълнолетно, но с ужасни условия живеят в един фургон с майка си и тя търси работа. Има право. Взели се на работа, но и плащат по-малко, защото е непълнолетна. И конфликта възниква. И целият филм е съсредоточен върху нейната неистова борба да работи и да може да оцелее в този свят. И жестокото е, че и новаторското е, че филма не е направена ние сега да се чувстваме и да роним сълзи за нейната нещастна съдба, а по-скоро дори да не я приемаме на моменти, защото тя е жестока, стига до крайности, готова е дори да предаде най-добрия си приятел, дори си замисля дали няма да е по-добре за нея, ако той умре. Представяте ли си? И такива неща, и всичкото това е, защото няма работа, защото иска да оцелее. И филма разтърсва обществеността и в Белгия и много се спори дали е повлиял за промяна на законодателството или всъщност вече братя Дарден казват истината, той вече в процес беше този закон, който трябваше да уреди нещата за тези непълнолетните и т.н. Не е филма този, който е повлиял. Те и не са творци,
които да залагат на социалния активизъм. Техните филми са такива личностни, гледат личностните деформации или пък формации към по-добро и как реагира индивида в подобни ситуации. Не ги вълнуват масовите борби или колективните борби на работническата класа и така. В общи линии повлиява страхотно този филм за другото, за да се развие линията на социалното кино в Европа, която е започната още от 60-70-те, с майстори като Кен Лоуч, патриарха на социалното кино, или Линдзи Андерсън, британското социално кино. И двамата са британци. Линдзи Андерсън има страхотни филми, от които най-силен за мен е Ако, Ив и много други навлизат в края на века. И после, след това, 2000-те години, и британската школа, и румънската школа на социалното румънско кино. Румънската нова вълна стана благодарение именно на социални филми. Смъртта на господин Лазареско, Кристи Пуил, 2 седмици, 4 месеца, 3 седмици и 2 дни. Това са толкова е плода на героинята, на тя е бременна. И оттам нататък нейната борба да получи право. Тя няма как да получи право в диктаторска, в тоталитарна Румъния на аборт и го прави криминално. И какво се случва? Жесток филм, който получава Златна палма. И отразява една действителност. Да, от Златна палма румънците никой не е очаквал. Най-интересното е, че те защитиха тези си позиции и след това спечелиха по-късно и Златен лъв, и Златна мечка в Берлинале, Златен лъв в Венеция и продължават да ни шашкат със своите филми вече 15-20 години. Румънска нова вълна, ангажирана с социалното кино. Така повлия и на други държави, как британско, дори и на американското независимо кино. Много хора, като казват американско кино, си представят Холивуд. Холивуд никой няма да направи социално кино. Той прави фабрики за сънища, както знаем. Но социалното американско кино и изобщо за Америка, ако искаме да научим нещо, трябва да гледаме независими филми. Определено. И те направиха много интересни няколко филма, само да прекуча, да не се впускам в големи подробности. И критиците казваха, да, добре, интересно, но за разлика от европейците, нашето кино като че ли е киното за бягството от реалността. Тоест, неправданите търсят да избягат от реалността и се получава така, че тяхното социалното кино е киното на бягството от реалността, което е малко... Да, това е начин да се избягаш от проблемите, ама не е начин да съществуваш адекватно и пък най-малкото да ги решиш. Но за сега е така. Да. В заключение можем да кажем, че стария век си отива, но остава социалните нерешени проблеми зад себе си. Абсолютно. Абсолютно. Сега знаете какво се случва в света, на прага на война и така нататък. Най-интересното е, че киното от миналата година, 23-та, това поне, което наградиха, е обвързано с тази ситуация и с, така да се каже, духът на времето. Да, определено. Да оставим за малко духът на времето и да поговорим за киното като изкуство. Според вас, успяват ли съвременните творци да отстояват позициите на изкуството в киното? И намират ли своята публика, съответно? Значи, това е много лесно, бихме могли да кажем, не успяват, след като се продават така просто безотговорно и към своя талант, след като направят един добър филм или два и веднага влизат в голямото кино, холивудското, с големите бюджети. Там контролът е много по-голям, защото независимото кино има малки бюджети и съответно контролът е по-малък и продуцентския контрол и решенията могат да бъдат по-авангардни и получава се едно интересно различно кино. Докато масовото, онова, което гледат милионите, на практика е жанровото кино и то е спъвано от правилата на съответните жанрове и не може да се говори за някакви открития в естетическо отношение. Но има режисьори, които намират начини да работят малко под типа на независимото, с който са тръгнали, дори и за големите студия и правят
значимо в естетическо отношение кино. Аз съм от тези хора, може би малцина, които, така затова съм се кръстил и сайта другото кино, които вярват, че има и друго кино, което е изкуство. Което е изкуство. Да. И това друго кино, което е изкуство, го правят през тези 20 години, за които говорим. Поне, примерно, Пол Томас Андерсън е един от избухналите през 1999 година с филма си Магнолия. Той продължава да прави едно интересно, психологически и социално обвързано някакво. Не може да го наречем социално кино, той няма и за цел това да прави, но прави естетическо отношение блестящи филми. Ще се лее кръв. Нали? Беше негов филм, получи се Оскарите и така нататък. Другият режисьор голям е Финчър, Дейвид Финчър. Той направи Боен клуб 1999 година, но продължава през тези 20 години да отстоява позиции, да прави кино, естетическо отношение. В същото време и го разбират и масовите зрители. Опита се да направи сега преди последния си филм, предпоследния му филм беше Манк. По опит за байопик, но на филма на Манкевич, който е бил сценарист на Орсън Уелс за блестящия му филм Гражданин на Кейн. Чудесен е филма, в естетиката даже на Уелсовата естетика от 1940 година, 1941 година за неговия филм, но не разбран от публиката и финансов провал. Ето как устояват. Устояват, но ако устояваш крайно, губиш. Трябва да се приспособяваш. Другият е Нолан. Нолан, именно той стартира през 1999-та с свой филм, който е абсолютно независим. Финансиран от приятели негови и от него самия за $6,000. Фолуинг, следването или преследването. Но аз искам да се спра за една минутка, само на Мементо, който беше истински експеримент с времето и хода на времето и с паметта и така нататък в този филм, защото той е сниман 99-та, тази фамозна 99-та година, излиза от началото на 2000-та. И също с много малко, си спомням точно какъв бюджет, но има сравнително големи приходи, към 40 милиона, което е успех. И други режисьори умеят да правят това. Искам да кажа, че може би поради тази инвазия на супергеройското кино, което напълни кинозалите и големите касови успехи накараха продуцентите да се обърнат главно към тия филми и все по-трудно е да се правят истински добри в естетическо отношение филми, които не може да разбере широката публика, защото се иска познание. Знаете, че изобретителното изкуство и което е изкуство, музикалното и всяко друго, щом е изкуството, се иска ти да си образован в това отношение. Това нещо го няма при масовата публика и не можем и да го искаме. Тя иска развлечения. Но тези хора, които искат да работят в полето на изкуството чрез киното, трябва да прилагат един трик, за да успяват, за да съществуват. Скорсезе ги нарича режисьорите три типа. Едни са илюзионисти. Правят кино, нали, да те излъжат и да ти разкажат нещо, ама нищо няма вярно, но такава едно удоволствие да изпиташ. Другите са контрабандисти. И третите са иконоборци. Няма иконоборци. Времето ни дава възможност да си иконоборец като режисьор. Ако си иконоборец, си разбиваш главата. Нали, ти трябва да разтърсиш киното из основи, да създадеш ново кино, нов тип и да опиташ да направиш. Ето, Орсън Уелс е бил такъв. В 1941 година той прави съвсем един революционен филм. Айзенщайн е бил такъв. Нали, тогава киното е било по-младо. Това киното е било по-младо и по-истинско, но контрабандиста също върши много добра работа. Тоест, той използва формите, които се харесват на масовата публика, жанровите форми и смесица на жанрове прави в постмодернистски дух и прокарва онова, което иска да каже. Всъщност прокарва го чрез киносредства, метафори и други форми, обаче намира отклик у публиката, която е зажадняла за киното от 70-те години, което умееше да прави това. 70-те години имаше един мейнстрим, т.е. основното кино, то беше от, айде да кажем шедьоври, но от първокласни филми. А сега мейнстрима ужасно се срина.
И това в общи линии е моето обобщение. Има го по-подробно в статиите. Препоръчвам на хората, които се вълнуват от съдбата на киното, от неговото развитие, да прочитат внимателно. Не толкова моите статии, но също и на колегите, които участват в изданието, защото всички те се опитват да влязат в дълбочина на нещата и установяваме хода на процеса, на къде върви киното. Да, и установяваме хода на процеса чрез автори, които не идват от един същи от една и съща точка, от един и същи бекграунд. Нашите автори са от 3 различни страни. Господин Кастелов е представител на българската школа, на кинокритиката и киното. Другите ни автори не са българи. И техните статии са преводни, което представя на читателите още един поглед върху нещата. Но да се върнем на Кристофър Нолан. Според вас успява ли британецът да намери този тънък баланс между отстояването на принципите на изкуството и пазарните измерения на киноиндустрията? Именно той е, може би, от тези, които са изключения и които действително успяват да го правят. Това най-ефикасно, най-добре в момента, защото той, освен че си спечели популярност сред масовата аудитория, с благодарение на трилогията за Батман. Някой каже, направи компромис и той се продаде. Нищо подобно. Той успя, особено в Черния рицар, да направи от тая трилогия по комиксови персонажи, да направи един социален филм. Черния рицар показва как един цял град може да стане заложник на тероризма, на терористи. И просто къде е морала, докъде можем да използваме нечестни средства в тая борба с злото. Там направи много силен Жокер. Знаете кой пречутия. За съжаление се отиде рано австралийски актьор Хит Леджер. Този блестящ филм показа, че Нолан дори и на полето на супергеройското кино по комикси прилага ангажирано с времето, с социалните проблеми и с законите на изкуството. Прави изкуство, прави характери, прави образи, което е образи в развитие, образи по упадък, така нататък. Деградацията на персонажа на Лейджър стига до дъното. Нолан успява и сега, когато той спечели Опенхаймер, доказа, че може да премине на полето на биографичното кино, байопик, и да го направи на блокбастър. До сега нямаме байопици да са блокбастъри. Блокбастър имам предвид филм, който достига порядъка на $500 000 поне приходи. Той достигна 1 милиард. Да. С абсолютно сериозен блокбастър, посветен на човек, физик. През повечето време на филма се водят разговори за физика, после правят се експериментите, и последните репетиции, проби за изстрелването на атомните бомби над Хирошима и Нагазаки. И главно тази печална страница е разкрита от историята на САЩ, така наречения период на преследване, на гонени на вещици, хора ангажирани с комунисти и така нататък. И много хора са пострадали от този период, включително и Опенхаймер, чието заслуги са буквално забравени. А всъщност най-големието огризение, най-големото затруднение и труд, ужаса, който изживява Опенхаймер, не идва от това дали го признават или дали го разследват за съучастие или за приятелство с комунисти, а това, че той самия не може да приеме, че е участвал в създаването на това оръжие, което става средство и е средство за масовото унищожение на целия свят. Тая е вътрешна драма. И представете си, 1 милиард приходи. Това е нечувано. Значи, много не е успял. Докато толкова други преди него, велики режисьори, не получиха Оскари за своите прекрасни филми. Като почнем от Орсън Уелс. Орсън Уелс не получи Оскар за режисура, нито за най-добър филм за Гражданин на Кен, който му е шедьовъра, получи за сценарий в лицето на Манкевич и на него. Хичкок не е получил Оскар.
Просто списъкът е много голям. Олтман, един много голям демитологизатор на американското история и на всичко, не е получил Оскар за режисура. Просто много са имената, а пък Нолан го получи. Ето, през тия 20 години ние можем да говорим за церемонията на Оскарите. Няколко хора казват, Холивуд пропадна. Да, Холивуд пропадна, но независимото кино процъфтя междувременно. И то получи Оскари, много Оскари през тия години. Примерно, един мексиканец се бяха, трима мексиканци, тримата амиго. Но единия, Инерито, Алехандро Инерито, взе Оскар и за режисура, и за най-добър филм за Бърдмен. Uh-huh. После този взе Оскар и този другия мексиканец и Куарон също. Направиха голям пробив, но това е чрез независимо кино. И други режисьори взеха за лунна светлина ли беше един чернокож актьор, режисьор и така нататък. И хората, те пък не харесваха това, че кино, което не е за масовата аудитория, получава Оскари. Сега се случи това, което те искат, може би масовата публика. Познатият на всички блокбастър печели и Оскар, и то заслужено. Да. С чудо на чудесата. И затова можем да кажем, че тези режисьори, те не са толкова много, поред се на пръстите, де се казва, но вършат голяма работа. Те успяват да запълнят малко тая пропаст между високото изкуство от отделни режисьори, които правят арт-кино, и масовото кино, което става все по-примитивно и все по-непретенциозно. Нали, в смисъл, може да се хареса от хората, които съвсем не са в час с киното като изкуство. Да се надяваме, че Нолан не само направи толкова хитов филм, но и накара света да се замисли по тези въпроси. Точно. Което е изключително важно точно в днешния ден. В тая връзка ще обърна внимание на наградите, последните награди Оскар. Значи, те бяха дадени на 4 филма. Значи, единият е за най-добър документален филм. 20 дни в Мариупол. Uh-huh. Страхотен филм на един украински оператор и режисьор. Наистина филмът е изключителен. Аз даже го поставям много по-високо от по-миналогодишния, нали, Навални. Не, че не беше актуален и важен. Но този 20 дни в Мариупол показва войната отвътре и е страшно убедителен филм. Най-добър филм, Оскар за анимационен филм. Момчето и чапулата на Миядзаки. Страхотен филм. Някой ще кажете, каква връзка има с войната и с съвремието. Точно. Има връзка. Гледайте го и ще видите. Става дума за майката, която загива в болница, бомбардирана и така нататък. И после вече в загробния свят. Филмът е изключителен. Анимационно кино, екстра класа. За най-добър международен филм, international филм, спечели Зона на интерес. Свързане с историята на Освенцим и с това, че семейството на главния там гаулайтера, шефа на лагера, се настанява там и си живее един райски живот. До стената на Освенцим, където е лагера, и си живее прекрасно, до степен, че жената, съпругата му, изпитва истинско страдание, когато разбира, че може би трябва да се преместят и да загубят това щастие да живеят така добре устроени. Толкова тяхното безразличие, нейното, е силно, че тя е привикнала към миризмата на пушец, който се издига от крематориумите, но нейната майка, която дойде на гости, избяга. Ще кажете, къде е актуалното? Как да не е актуално? Тук става дума. Абсолютно актуално. Той самия режисьор каза, филма не е за миналото, а е за настоящето. В смисъл, че страшно много хора са абсолютно безразлични към това, което става. Че не им пречи, ако се чувстват защитени, да живеят редом с място, където се извършват най-големи престъпления. Тая броня, душевна броня, която си слагат много хора, просто е необяснима, но тя е и първопричината да стават тези катаклизми периодично.
и Опенхаймер. Какво да има и съвременното. И какво не е свързано с заплахата надвиснала над света. Всичко в него крещи и говори колко важен е и колко отговорен е момента, в който живеем. Просто и Опенхаймер е филм, който трябва да гледат всички. И явно е, че хората са били повлияни от значението на темата, от това, че те чувстват заплахата и страха от световна война и така нататък. И са гледали този филм. И затова са милиард приходи. И хората винаги имат необходимост да разсъждават върху най-тъмните кътчета от човешката душа. Абсолютно. И човешката история. Имат необходимост, но големите майстори им го предоставят. Защото тези масовите филми, които са повърхностни, само да се докосват и ги фиксират тия неща, без да се опитат да ги обяснят. Много добре го прави Кубрик. И тук е линията на Кубрик. Ако Нолан успява в това, което да бъде и контрабандист, и отчасти иконоборец. Много малко. То Кубрик беше истински иконоборец. Всеки негов филм драстично обновяваше жанра, в който е направен. И ето аз онен ден гледах, иска да си припомня филма "Пътеките на славата" с Кърк Дъглас. Страхотен филм на тема Първата световна война. Невероятен. Той разкрива какви ужасни неща вършат именно за да минат по пътеките на славата пълководци, генерали, хора овластени, които не им пука за живота на редовите войници и са готови на измами, лъжи и престъпления буквално, защото са поблазнени от пътеките на славата. От славата, която може да им даде една война. Представете ли си? Това и в Кубрик го има, във филма му "Доктор Стренджлав", или "Как се науча да не се страхувам" и "Обикнах атомната бомба". Но най-добрият му филм, по негово мнение, не мое мнение, на Кубрик, аз пиша за този филм "Широко затворени очи". Да. Всъщност е интересен момент, че 1999 е както годината на дебюта на Нолан за киното, така и годината, в която киното губи един от най-бляскавите си творци в лицето на Стенли Кубрик. Да поговорим за последния му филм. Вие написахте статия за "Широко затворени очи", която нашите зрители могат да прочитат на страниците на Cinecult. Защо самият Кубрик го определя като най-голямото си постижение в киното? Много труден въпрос. Най-напред ще ви кажа защо избрах този филм и от всичките блестящи филми през 1999 година излезли. Защото още повече, че бях повлиян и го преоткрих. Благодарение, аз давам линк към един сайт на един изследовател на киното, който прави невероятен анализ на филма. Неща, които са останали незабележими. Това е при Кубрик много във всичките му филми се случва. Те предлагат много подводни пластове, много дълбочини, които не се усещат от първо гледане, второ и трета нататък, но когато се появи някой анализатор в голям мащаб и открие нещо, започват и други, и филмите му са благодатни за много конспирологични теории. Сега, знаете и за теорията, че американците не са кацали на Луната, и за онова интервю, фалшивото интервю негово, което той дал и то беше публикувано 15 години след това, в което той лично признава, че е направил сиянието и с тази цел. Няма точно такова нещо, но не може да се отрече. Толкова натрупани визуално мотиви, които са свързани с тази история, с Аполо, с историята на цялата кампания, но "Широко затворени очи". Аз като имам предвид Нолан какъв, как да го кажа, демитологизатор е и какъв анализатор чрез своите филми на злото и на упадъка на морала, под влияние на войнолюбството, под влияние на агресивната ни природа. Той е един голям песимист. Такъв беше и такъв се остава и с последния филм, защото не вярва, че човека е склонен да върши добро. Особено 2001 "Космическа одисея", вземете великия кадър, началото,
Какво се виждаме? Враждуващи праисторически хора и на един му хрумва да грабне тояга, да прогони другите. Тоест агресията и хвърли това оръжие, да го наречем. Първото оръжие довело до убийство на друг с оръжие. Хвърли го на високо и камерата показва как то се рее и след време това се превърна в космическа станция. И метафората е проста. Значи агресията, заложена у нас, т.е. моментите на свръхагресия, даже ако щете на войни, тласка научния прогрес. Опенхаймер. Което е много ужасно. Ама е факт. И той го защитава много добре. Внушението без черния обелиск и така нататък, който стои и присъства и под влияние явно на него, или той, всички казват, черния обелиск повлия. Извънземни цивилизации контролират хората в решителни етапи. Аз мисля, че той се появява и извлича от хората онова, към което са склонни. Точно така. И този филм показва всемирното зло, т.е. как то може, нали, да се развие от позицията на науката и техниката. Науката и техниката не само, че правят неудобствени да ви оставят нататък, но не могат да ни дадат отговор на въпрос. Ето ви актуалното значение на 2001 космическа одисея, свързано с изкуствения интелект. Не могат да отговорят на въпроса за доброто, за смисъла на живота и така нататък. Които... И широко затворени очи, аз го нареках широко затворени очи за злото. Оказва се, че във филма има толкова много ужасни неща, които са огледали, а които не са огледали, им препоръчвам да огледат. Виждаме как участващите в цялото действие в този филм и то главните персонажи накрая се помиряват чрез един сексуален акт. Т.е. пожелание за сексуален акт. За да спасят брака си и да спасят усещането си за ужас от злото. По-добре да затворим очите, да се отдадем на страстите си. На първичното. И всъщност институцията на брака е разбита тотално в този момент. Не може институцията на брака да е свещена, ако тя се основава и се спасява чрез сексуалния акт. Нали. Имаме, казва, нещо много важно да свършим, Никол Кидман. Какво е то? Пак. Добре. Жесток филм, изключителен, но дълбочините, там вече в тези финални кадри, малко преди тя да речете репликите, бяха в магазин и там има една много, много закодирана история с нереалното дете, което може би го отвлякоха онези двама мъже. И то със съгласието на главните персонажи. Ако гледащия внимателно филма, този въпросен изследовател, който аз го пускам в линк и така нататък, е забелязал, че тези мъже са същите, които в онова въпросно имение се вършиха с тези изпълнения, тези ритуали и груповия секс и така нататък. Те там фигурираха. Точното място, къде са там, е описано в това. Той е реално песимист и за човека като човек, абсолютно, и за обществото като общество. Защото те като семейство, те са слуги на най-висшата класа. Те не са успели хора. Да, и той се повтаряше. Той се мислеше, че неговият персонаж на Том Круз, че като има пари и това, и показва си легитимацията, той самия е купен, той самия е роб. Той не е свободен, той е слуга. Това, че си богат, още не ти гарантира, дори да си много богат. Трябва да си свръхите сред тия 5 или 10 или колко не ги знам, които управляват света. Или да си извън системата. Да, извън системата, да. Да живееш по начин, така че да не можеш да бъдеш изкушен. Боен клуб. Да, един вид. Евентуално, да. Така. За кой филм пропуснахме да поговорим от важните? Да, Матрицата. 25 години. Обязателно. В Матрицата 25 години. Първото нещо, заради което избрах Матрицата, че ето точно 25 години се навършват тази година. Той също е направен 99-та година и пожелава огромен финансов успех. Просто ми развива се цяла мания по този филм. Поражда много дискусии и то дори влиза в университетите, почва да се обсъжда, философи големи, учени,
пишат статии, изследвания. Просто нещо, което не се е случвало. Този филм реално, значи, неговите автори никой не би допуснал, и ако се зададеше въпроса, че този филм на тези сега са сестри Лана и Лили. Да, Лашовски, тогава бяха братя, те смениха пола междувременно, но тогава имаха един филм, който не е лош, много интересен, в сила на неонуара. И това. И той беше независим филм, ефтин филм. Изведнъж доста пари дадени. Как са успели да убедят продуцентите, не зная, но възвърнаха толкова много пари и филмът стана етапен за следващите 20 години, защото той на практика беше филм за супергерои, които спасяват света. Или искат да спасят света. Тоест, се оказва, че всъщност света е контролиран. Нали? Системата, отговорността на индивида, много теми се припитат. Библейски мотиви в този филм. Всичко, което си представите, го има в този филм и успява да съберат нишките, не да се разпилеят и да се пресмееме, но вижте какво казва, аз го цитирам в моята статия, Роджер Ибърт. Даже сега ще го цитирам точно, защото съм си го написал и неуважение би било да кажа с мои думи. Значи, американския, той казва така, всъщност сега съм го записал на друго място. Да, ето го. Матрицата е по-скоро комикс за супергерои, в който съдбата на света се свежда до титаничен и умручен бой между представителите на доброто и злото. Да, с малко кунг-фу. Някой ще каже сега това добро ли е изказване или ирония. Аз би казал, че е иронично. Вижте сега, това е заложено в тези филми. Винаги с умручен бой се решава всичко, накрая. Това или пък на време, с саби и така нататък. Но това си е щампа, която се използва. Но толкова сериозни теми се разглеждат във филма, че някак си е нелепо точно по този начин да се разреши спора. И то не се разреши, естествено, имаше и продължение, и две, и докато накрая загуби съвсем силата си тая трилогия, тетралогия и така нататък. Но супергеройски филм по комикси. Значи, той тласка именно това супергеройско кино по комикси, успеха на този филм, и главният му принос е в технологично отношение. Той показа, че технологията при снимането на кино може да е достигнала такова ниво, че да се покажат нещата абсолютно въздействащо, кинематографично прекрасно и човек да остане просто да ахне след този филм. И претенциозният философ или пък критик да кажат, да, не сме виждали такова нещо. Лошото е друго за тези 20 години. Че се започна от тая висока точка и се продължи на по-ниски стъпала. Той се запази технологичния напредък? Запази се, но се загуби проблематика. Точно. Ангажираността с сериозна, а филма действително ангажиран с сериозна проблематика. И една от тях е за самостойни ли сме ли в нашите решения, в нашите действия, кой не управлява реално и така нататък. Дали е някаква извънземна сила или пък вътре в нашето общество има тайни ложи, които ни управляват. Дали живеем в симулация? Да, дали живеем в симулация. Не е случайно. Тук е много добра репликата. За всички свои анализи, те не са мои, аз се позовавам на изследвания на сериозни автори и цитирам техните книги. Казах за Брайан Раф 1999 година. Има една книга, също много интересна, как франчайзите на Марвел на практика убиха оригиналността на киното. В случая с Матрицата също има няколко книги, които са задължителни. Едната е симулация, нали, и реалност. Вие знаете, предполагам всички. Искам да ви кажа точните книги, които... Да. Тук не съм ги записал. Почетете статиите и ще видите. На Бодрияр книгата, да, на Бодрияр, но има една друга, не забравях автора, аз съм го цитирал,
която е събрала в един сборник всички спорове и дискусии на философска основа, на научна основа и всякакви други там връзки по филма. Изключително ценна. Също съм цитирал. Искам да кажа, че когато говорим за кино, за голямото кино, ние не можем можем, повечето го правят, да се позоваваме на откъслични данни, на отделни хора, които преповтарят чрез мас-медиите, казано, чуто, а трябва да търсим сериозни източници. Източници, които изчерпателно книга, научна книга, изследователски труд, научна дисертация, ако щете по темата, които изчерпателно и многостранно подхождат към съответния филм и проблематиката поставена в него. И тогава може да говорим за разбиране на тези филми. До някъде. И никой не казва, че ние ще разрешим проблемите, които поставя този филм, или ние ще се отговорим за дълбокото му значение. Никога не може да стигнем до това. Както и с големите книги. Но това е вече реална основа за диалог, основан на аргументация. Точно така. Иначе спор, караница, кой ще каже по своето мнение и всички се разделят с своето мнение, без да са надраснали нивото си. И обикновено, според мен, голяма част от изследванията, особено в модерното медийно пространство като YouTube, те страдат от липса на контекст. Някой обяснява нещо, без да се знае той как стига и доказва този аргумент. Това е просто. Аз казах. Точка. Аз казах и го записах. Пак ще уточня. Нека да не се плашат читателите. Ние нямаме намерение да правим академично издание. Точно обратното. Искаме дискусионно да бъде това издание, да даде материал за дискусии и за вглеждане в процеси, които водят до сегашното състояние. И припомняне на заглавия, които са ключови и значими за развитието на киното. Като изкуство все още, защото то все още е изкуство. Точно така. Освен, че е и технология, и промишленост. Изкуство. Има ли достатъчно изкуство в супергеройските филми? Не бих казал, че е достатъчно, но има. И то, може би, айде да го наречем в сферата на това, което наричаме занаяти. Специалният ефект, но там наистина може да се прави чудеса и може да има изкуство, но отделни филми има. Някой ще каже, сега този Жокер. Обаче, трябва да ви кажа, че Жокера първо ме спечели с това, че отдава значение, почет на киното от 70-те. От новия Холивуд, на филмите на Скорсезе, на Брайан Де Палма, примерно на Скорсезе Кралят на комедията, Робърт Де Ниро. Във филма за Жокера има мотиви, които буквално следват. Аз съм ги развил там, разгледал съм ги внимателно, примерно на телевизионна мрежа също. И още няколко филма от 70-те ключови и отдава почет. И показва, че може. Той е идеалният контрабандист, този режисьор на Жокера, защото представяйки един комиксов персонаж, Жокера, но уникален филм в друго отношение. Значи той е първият филм по комиксов персонаж, който не е точно супергеройски. Тоест, протагониста във филма е човек, който в хода на филма достига дъното на своето падение, пропадане, става злодей. И реално имаме деконструкция. Да, имаме антигерой. Деконструкция на супергеройския филм. Това постига Жокера. И аз го анализирам по един начин, който вероятно ще приложа и по-нататък и ще обърна внимание на хората, ако искат да разберат филмите на големите майстори, да приложат този подход. Както в поезията, знаете, истинската, голямата поезия винаги има мотиви, лайт мотиви. Спомнете си за Гарванът, на Едгар По, идеалният пример. Nevermore и така нататък. Лайт мотивите във филмите, които, ако са изкуство, са и поезия, имат поетично значение. Много добре казано. Да. И тези големи майстори използват мотиви, които носят съдържание, визуални мотиви. Днешното време на визията.
Те по-малко приказки искат хората, искат визия. Ето, гледайте визията. Вижте Жокера. Няколко са основните мотиви. Мотива на стълбището, например. Мотива на танца. Мотива на огледалата. Но най-водещия мотив е смеха. Мотива на смеха. И филма много добре поставя абсолютно антиполиткоректно това ограничение в присмиването и в това. И всъщност показва, че с образа на Скорсезе, как този, който е законодател на смеха, че своето шоу, милиони хора го гледат, всъщност налага абсолютно безчовечно, нали, отношение към нещата. И всъщност Жокера казва, аз имам право това да не го приема. И да накажа този, който унищожава смеха, свободния смях. Много е такъв, хлъзгава е основата на този филм и той може да подведе много хора. Но това е изкуството. Изкуството не може да е ясно и обяснимо с две думи. Та Жокера за мен го прави. Има изкуство в този филм и много се моля продължението му, което ще излезе тази година, да не съсипи тая работа, защото да остане, защото тая 2023 е важна именно с това, че измести от най-масово гледаните филми. Първо взе първенството от комиксовите филми, супергеройски и други филми. Ето, Байопик спечели Оскар, излязоха и други филми, на Скорсезе филма влезе в десятката. Така нататък филми, които са значими, получиха и добри приходи. Което не е без... Това е едно изместване на акцента, може би към онова нормално и значимо кино, което залага все пак на изкуството. Ако трябва да се върнем на 1999-та, за кои филми можете да кажете, че съвременните зрители, ако ги гледат сега днес, могат да преоткрият себе си и да научат нещо за обществото? Значи, през тези филми. Както казах, те са страшно много. Този Брайан Рафтър на 30 се спира. Тях си избрал. Ако вие трябва да изберете аз избирам тези три, както казахме. Избирам Матрицата на първо място. Защото Матрицата, ако се гледа сега, още повече има какво да се замисли човек с това настъпление на изкуствения интелект. И дали няма да настъпи момента, когато той ще ни управлява и вече абсолютно изцяло. И много други мотиви, той става все по-съвременен. Това е голямото изкуство, голямото кино. Макар че, как уважавам Роджер Ивърт, и мръчния бой накрая. Това е жанр, елемент, който не може да бъде избегнат. Ако не са емоции, нещо друго ще е. Но Матрицата. Другият е широко затворени очи. Хората, които мислят под въпроса за брака, за взаимоотношенията, за тайните сили, които ни контролират, биха трябвало да гледат този филм отново, помагайки си дори и с такъв анализ, като този на въпросния автор с специалния си сайт, аз съм го цитирал в моята статия, да видят такива мотиви, които са заложени в филмите на Кубрик и ги има. И широко затворени очи дава отговор. Тоест, поставя въпроси, които на нас не става доста неудобно. И като че ли не си иска да избягаме от отговор. Да, ама бягайки от това, ние оставяме злото да шества. Или правяки се безразлични. Казва, не сме неутрални. Добре, неутрални сме. И то си шества. И третия се казва Съперници. Това е български превод. Election е избори. Чудесен филм на Александър Пейн. Александър Пейн се завърна сега отново с място в десятката, 10 номинирани за най-добър филм на годината, с филма си The Holdovers. Преведоха го Заседнали, Останали. Чудесен е най-новия му филм. И той пак е за учител и ученик взаимоотношения. Матю Бродерик беше учителя в този Съперници от 1999 година, а Рис Уидърспун беше ученичката. И този филм поставя страхотния проблем. Първо, учителя. Какво? Има ли право да стъпи нечестно, за да отстрани от пътя й една вредна за обществото жена, която не се спира пред нищо и иска да спечели въпросните избори там в училището. Темата за кариеризма и за отговорността на учителя и така нататък е много добре поставена в Съперници.
И Александър Пейн е един от най-големите кинорежисьори, според мен, които избират актуални теми. Гледайте и Съперници, Election от 1999 година и сегашния му филм The Holdovers. Те са трите, които аз избирам. Господин Кастелов, много ви благодарим. Също. Пожелавам на нашите зрители и бъдещи читатели, надявам се, да търсят киното, което е изкуство и да намерят сайта Другото кино, където могат да прочитат много интересни анализи от вас. Само да уточня. Изкуство има и в страхотните зрелищни развлекателни филми. Мюзикалите. Страхотно изкуство. Те са направени за развлечение, но и да се замислим. Винаги имат Ла Ла Ленд. Спомнете се какъв новаторски мюзикъл беше. Да. Стигна също до Оскарите и взе няколко. Така че... красотата и смисъла са в очите на гледащия. Точно така. Хубаво завърших. Благодаря.